Kot vedi strčivi? Mečka! Pero que clase rumba pa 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 la que yo cogí anoche que no recuerdo lo... Sto bim ešte te namere su tenta... Či ti chavesa... No, tu se ti zabraš mi adresa... Kako noko, života ti odnesni... Kako pa... И тук трябва да кажа, че има сексапилни чорапи. Мириш на помия. А, не е лохо, брам. Може, можеш да проим? То сва няма вкус. Не е по-нагоре. Тоня семена. Не е по-нагоре. Оттам хапи, моля. Парка ли ти? Не. Малко. Това било вкусно, бе. Не. Аз продължам да ем. Изискаш ли? И аз съм. А, не, не може. Няма, няма, ей, еме търсе днес, защо време?